Привет на всички! Сега продукта им иска да ви покажа поредната рецепта, която изготви за вас. Специално за вас, за вашето здраве. Мили хора, забавяме се с рецепти, които трябва да качим, но гледаме да вършим работа там, където е най-належащо и не ни остава време. Аз сме и прекалено много изморени, така че надявам се да ни извините. Сега искам да ви покажа тази рецепта, една от най-силните за имунната система и за сърдечно-съдовата дейност. Състои се от чесън, половин лимон, домашен ябълков оцет и пчелен мед. На половин буркан пчелен мед доливате с домашен ябълков оцет, 14 скалитки чесън натрошавате или намачквате и половин лимонов сок и щипка сол. Задължително щипка сол. Оставате в холодилника за около 10 дни, след което всяка сутрин нагладно по една супена лъжичка. Ефектът е уникален. Наистина, просто го направете и вие сами ще се убедите. Очаквайте ни с още интересни рецепти. Надявам се да съм ви бил полезен. Бъдете здрави и до скоро!